Кога попаднахте в Пионерския дом? Мога да кажа следното. От малък виждах тази сграда, на която отгоре пишеше Ловен дом. И през 1952 година махнаха надписа Ловен и поставиха отгоре надпис Пионерски дом. И на 31 август 1952 година се откри първият пионерски дом в Троян, или той е старата сграда на Ловния дом, който е 10-ти подред в България. Той е 10-тият пионерски дом на България и този троянският пионерски дом. Той беше много хубава сграда, правена за ловците, от ловците, и имаше много голям хубав салон. Имаше библиотека, направи хубава с книги, които всеки можеше да взима там книги. Аз съм взимал там книгата чета. Имаше няколко служителя. Първата директорка на този пионерски дом беше учителката по физика Надя Попова, която после пак стана учителка по физика в това училище Иван Хаджийски. Тя беше много добър учител, но и много добър директор. Следващия директор се спомня Вачо Хаджийски, който направи салонът. Разшири, направи от сцена и там имаше една хубава детска оперета. Правиха оперета всяка година. Имаше и представление. Това помня като за салонът. За библиотеката помня другите неща, които ви казвам, че взехме книги. Имаше читалня, имаше много хубав биологичен кът, където имаше различни препарирани животни. Имаше в двора две работилници. Тия две работилници бяха по авиомоделизъм и по корабомоделизъм. И аз очаквах в Кажока по авиомоделизъм. Даже имах двигател, че ми бяха купили малко такова за самолет, с което направих един кордов модел. И със самото излизане дух на вятър, самолет ще се оправи към главата ми. Добре, че легнах на земята, то падна и се разби и край. До там беше авиомоделизмът. А другото, което помня от тогава, от тия времена, имаше и две леки коли ДКВ с гюрук. Колите с открита кабрио автомобили, стари, и един мотоциклет Киевка. Автомобилите ги даваха на нас да потегляме и тогава се научих, че трябва автомобилът да повърви малко и тогава да отпуснеш съединение, иначе сяпа и гасна. Мотоциклетът Киевка са ме возили на него, но лично аз не съм го карал. Друго какво мога да кажа за тогава? Докараха един самолет. Самолетът го докара Стайл Банчев. Той е жив и наближава 100 години. Този Стайл Банчев докара самолетът. Самолетът беше с отрязани крила, за да може да го водят на автомобил. Това беше самолет руски Як-изтребител 23 и ни разрешаваха да влизаме вътре в кабината. Беше голямо удоволствие да влезеш вътре и да гледаш уредите на самолета. Самолетът едва виждаш от... Ние не бяха толкова ниски, но едва се виждаше през малкото му кабина отгоре. Кабината се отваряше и влизахме вътре. Това беше най-обикновен изтребителен самолет по това време. Як-23 руски. Номерът отвън, който беше написан, беше 39. Друго, какво мога да ви разкажа за този пионерски дом? Имаше отзад игрищи на волейбол, имаше мрежа слагахме, играхме волейбол там. В работилниците правихме авиомодели, правихме и други неща. Помня, че правихме лепило от целулоза, т.е. от... Или трябваше да начупим някой триъгълник, тогава бяха от целулоид триъгълниците, или да намерим лента от фотоапарат. Тогава бяха лентите, горяха целулоидни. Лентичка на фотоапарат беше от целулоид, не от сегашната пластмаса. А ти кога започна работа, като работа там? Като работа започнах много по-късно. Това е на 1 септември 1969 година. Този пионерски дом съществуваше само салонът. Но дори в него не можехме да влезем. Ръководител беше Ганка Велковска. Ганка Велковска беше директор на пионерския дом, се намираше на Ботев 226. Тук горе и беше само един пионерски дюкян. Аз започнах да работя с школа по радиоелектроника, тогава кружок по радиоелектроника. И имаше големи проблеми. В смисъл, децата учиха на смени. Трябваше да се мини дори на 3-сменно обучение, че нямаше къде. Работех по дюкяните. Дюкянът, който работех, е тук на Христо Ботев 180 и най-много време работих там. Но още аз началото исках, просто отдох по разпределение, защото бях завършил учителски институт и бях задължен 3 години да отида някъде по разпределение. Бях отличник студент, но щом не оставам в София, никакъв проблем. Щом не оставам в София, никакъв проблем да дойде да работя в пионерския дом. Тогава на моята специалност е учител за техникум по радио и телевизия. Специалното предмете. Институт, който завърших, се казваше ИУС, инженерно-педагогически институт, който е за учители за техника.
И се хванах на работа в Пионерския дом. Мислех да избягам оттам, обаче като видях на децата очите как свият да добят нещо. И дадоха ми конструктори за 3 години, те ни издържаха и 2 месеца. В 69-та година, то 25 години народна власт, всичката пара на свирката, а фактически нищо и половина. Дойда да работя децата до обяд, има занимаване, няма лъги в занимаването. Градът имаше тогава, Иван Хаджийски бях 1600 деца. Другото училище беше Димитър Магоев, сега Кирил Методий, 1800. Деца, колкото искаш, няма деца за занимаването. Занимаването най-много да има 50 деца и те не одят. И аз викам, тъй или сутрин не може, след обяд не може, ще работя след 5 часа. И почнах да ходя по дюканите. До обяд съм оттай като лингариан с вас, след обяд отивам в 5 часа да работя с тях. Това беше голямо удоволствие. Тук на Христо Ботев 180 ми дадоха 2 помещения дюкянски. Там беше проектантска организация, бяха изместили. И бяха освободили дюкяните, заеди аз и с тия дюкяни работих до 1985 година. Обаче там ставаха чудеси. Аз почнах да събирам стари части и да си правя схеми сами. Дадоха ми конструктори за 3 години. Не могат да я задържат. Хвърля ги там на страна. Викам как ще се оправим с тези конструктори. Викам така. Хвърля ги телевизор, радио, апарати, колкото искаш. Деца, ето ви високоговорители, ето ви лампи, ето ви транзистори, ето ви всичко. Дайте правим силователи. И почнаха да си правят най-различни пискащи схеми, мултивибратори, какво ли не, каквото измисли. Имаше изложи потенията, но ние сме винаги първи и направим нещо с други съкупчета. И караме и това нещо продължи точно 50 години. От 1969 до 2019 накрая спря пандемията. Чудо беше. Деца идват, каквото направи, остава за него. Ама, господин, как ми го давате? Безими го, не ми трябва какво да го прави. Имам един фори, той сега работи в кабелна телевизия, едно телевизорче. И прекъснах един трансформатор, но трябва да се навият фиала и няколко да видиш много така. Не мога да го навиеш. Ще го навиеш. Не мога. Ще го навиеш, нави сега 100 навивки, пили бележки, липни. Днес нави 100, мога да вика, аз не ви нави 500, за 3 дена го направих. Сложи го на телевизор, викам, взимаш телевизор, как ще го взема? И мен не ми трябва, викам, че го фърля в гюма. Викам, това телевизор си хвърля, но това не може да се поправи, ти го поправи. Взимай си го и се работи. Как ще го взема? Безими го беше го хвърляме. Взе го и се чуди как му дам малко телевизор, малко прототивно някакво там. И правихме изчупени телевизори, колко искаш, какво ли не, усилватели, мултивибратори. На всяка етените ме изложба носим нещо на Пловдив, което другите не са го виждали. И сега ще кажа едно нещо. С 2 лампи, 3 лампи по-точно, и 2 ключа, може да се направи схема, която да работи така. Нека да опитат тия, които чуят това. 2 ключа и 3 лампи. Лампите да са последователно свързани, лампите да са успоредно свързани и в крайна сметка един ключ да пали една лампа, а другия ключ друга. Това нещо, мъчих се да го вкарам в учебниците по електротехника в техникуми, обаче министерството не приема нищо. За просветното министерство само едно се казва, и то го пише в документите по история на педагогиката, че някъде края на 19 век, 1800, не знам коя година, Иван Вазов е бил министър и тогава лично Бог е управлявал българското просвещение. Той го пише за просветното министерство. Друго хубаво не мога да ви кажа за там, защото каквото да направим, се не е както трябва. Първият компютър в Троян. През 1982 година правец почна да произвежда компютри и един компютър тогава струва 1500 лева. И ние имахме пари, 5000 лева награда от ХФЗ, 5000 лева награда от Телпром и 5000 от Маща. Тогава ние бяхме се първи в България и те всяка година награждаваха, обаче не вземем награда, защото Пионерския дом някаква прави парите. А те си вземат приятелки да по нова година с тези парите изписани за нас по чужбина и си свършат работа и всяка година ние сме първенци. Викам, това път ще ми се случи друго. И фащаме, превеждам 15 000 лева направят за компютър за Троян. Директно от тук ги превеждам. То разбраха Лович, ще ме издадат. Блокирах, не парите вече отидат там. Блокираха компютрите. Ама Лович съвсем ни чуди и ни разбрали. И тогава чакаме да дойде компютър. Ходих до правец, занесох рекийка, търсих един процесор 6502, затова не може да ги произведат. Мастрой 6502, обикновена интегрална схема, те правиха стругови фунджицу фанук, те работиха с тази интегрална схема. Им вземеш една кутийка, 20, някакво прави 4 мабя. От ДГЗ как защо се дадоха ми 2 цифрови измерителни уреда. Тогава големи слаби цифрови уреда. Цифров уред, имайте предвид, че това е голямо нещо. Сега всичко е цифрово. Ние работихме с Ликовит C20, руска работа от не се знае кога. И сега какво става? Аз имам цифрови уреди. С тях направих измерване
с волтметър на ток. Защото ако сложиш 1 ом съпротивление, тока е и равно върху ера, ама щом знаменателна дроп е единица, напрежението и тока стават еднакви. И тук го признаха за голямо изобретението. Гълбоки е много просто за този път. И спирахме пък зад на от тия работи. И показахме там цифровия уред, как мери волтметърът мери ток. Нали? Мери милиампери, съпротивлението на веригата поне 300 ома е нагоре, ние мерим с 1 ом и на 300 грешка, то не е грешка. Върнат си грешки. И стои. И вече пак изкарахме тялото. Това е уредът цифровия. Ние бяхме единствени, които публицирахме. Така че те бяха големи цифрови лапи, написани като стари лапи. А коя година става това с компютъра тук? С компютъра става 82-а. Ние привеждаме парите, но Ловеч получавам аз, че 85-та година има 4 компютъра в Ловеч и викам, тези компютъри са ги платила. Аз няма начин, че да я измъкна единият. Взимам едно шишенци ръки, ама малко шишенци, по-малко от половината, 300 грама. И наливам в една тубичка 3 литра ръки. Ръки имаш колкото искаш тогава. Правих ги. Как да има? Ръки имах, отивам на Ловеч. Гледам Начо Цонев на станция Тихисти, който много уважава. И директорът на пионерския дом Иван Гелов. Седнали и си играят с компютъра. И да човек го от тях 4 компютъра пуснат и гледам аз какво става. Сида, накрая останахме само ние, децата се заминах, защото стана късно. Ама моите деца тук чакат да ми потянат, защото ще казват, че без компютъра няма смърт. И седат, извадих ракийката, Светна им очи тикът на Мартин се колята в пеш. И викам, вижте какво, отзад в моята кола, зато отключена е отвън. Има, викам, и на тубичка, пластмасова 3 литра. Един компютър го фащи от тук, носите го в колата и измък тубичка, да че няма стане. Зато има. Взима, компютърът занесъл го всичките му чаркове там. С каквото има там. Нямаше в лобе магнитофон, ни работих с магнитофон наред. И нямаме записът на импулсите на компютъра, да записваш на магнитофон. И дадох аз магнитофонната лента, дадох аз всичко, ние взимах ракията, аз газ и изчезвам. Дърмата полези са. Не мога караш нагоре лед. Датата е 26 февруари 1985 година. Лето. Карам за Троян, карам по река. Тук чакат. Спирам отвън и Христо Симеонов, тогавашният ми природник, той сега е началник на обинажното на Елков Троян. Защото Симеонов е вече гром реката. Беше отличник Троян. Взе да го носи, какво се подхвила, ще я падне и го държи нагоре. Ако той да падне, няма да не е компютър. Но се спря. Ни падна. Влязахме вътре, пуснахме го. Дойде полицията, търси столичригата и си отиват на 12 часа, те гледат и си играят с машинката. Аз съм донесали игри там за магнитофона и всичко. Обаче става друго нещо. Може да използваш само нова лента да запишеш. Защото магнитофоните изтриват с ултразвук. И се получават импулси, които бъркат работа на компютъра. Викам, сега ще го измислим как да стане, да изтриваме. Да, включихме постоянен ток на главата. Главата се загрява от постоянния ток. Няма индуктивност. Става като обикновено съпротивление. Та го измислихме и той как да изтривим лентите. И той го представях и той взехме златна дъчка. И зато и да наградия как да се изтри лента, ще да може да записа на компютър. После вече се появиха флопите, и такива големи дискети бяха най-напред. Беше с дискети, след той полека, знаете какво става с публичност, всичко на флашка, и тук ми записат на флашка и го имах за цял живот. На флашката може да запиши 10 филма. Това е всичко. Какво мога да скажа за първият компютър. Кои известни личности са минали през школата по радиоелектроника като имена? Кои си спомняш? Ами сега си спомня за един, който сега ще си дойде. Завчера получих сведения. Играл главните на лабораториите на Боинг. Боинг е една от най-големите фирми за производство на самолети в света. Намира се в Сиатъл. И той е един от конструкторите там, който държи една голяма лаборатория. Като се иска, после може да го направите и се среща и с него. Той се казва Ивайло Красимиров Цветанов. Баща му беше колега, но почина много млад. Беше и Книгов Фелдман. Други известни? Ами ще кажа Васил Радойчевски, който също почина. Той беше шеф на канална телевизия. Този става доктор на електронните науки, завърши в Петербург електротехника. Тогава имахме право да пращаме хора в чужбина да учат. Нали, като изкараме републикански първенци, ние го накарахме да идва учи там. Той не искаше, защото не знам, представям как ще да го издържа, но отиде и завърши. Ивайло Цветанов мисля, че завърши в Тула. Но всяка година изпращахме и за Русия. Там бяха. В Австралия има кръжочник. В Австралия имаме Денислав Пешов. Денислав Пезоров Пешов. Те са двама братя. Денислав Пешов е в Австралия, брат му е в София. Денислав работи за Сони. Живее в Аделаида.
Можем да направим връзка с него, но в момента не знам колко е часа там. Това е часовата разлика за нея. Той е преди нас, може би е вечер, може би вече. 10 часа може да разлика. Нямам представа. Имам връзка с него. Майка му и другите хора са тук. Той има второ дете, първото беше момиче, ще си дойде, но понеже и сега има беби и затова не си дойде в България. Ще се върне, той се връща често. Други мога да разкажа за много, има къде ли не. В свята ви казах вече за... Страшно много кръжочници. А сега, нека да се върнем назад и да разкажем за младите хора какво беше общо пионерския дом, като оставим на страна идеологическата роля тогава. Той в началото не беше толкова идеологически пионерски дом. Не беше идеологически, когато го откриха, когато беше на по. Просто тогава имаше много извънкласни. Казвам ви, имаше и моделизми, имаше художествени различни състави. Винаги имало художествени състави. Дори съставът, дето усмивкари, беше Палма Читалени, беше не знам какво, водеше го Танаска Ненковска. Танаска Данилова беше тогава. Много други, какви ли не, всякакви състави имаше. Просто бяхме обхванали абсолютно всичко, което е за извънкласната дейност. А ти кога попадна в пионерския дом? Аз попаднах в пионерския дом на 1 януари 1985 година. Как стана? И бях поканена, предложиха ме да отида и аз се съгласих, защото обичах децата. Имах малко дете тогава и с голямо желание отидах да работя там. Каква роля и място имаха тогава щатните дружини и какво е щатна дружина, да разкажем на младите хора? Ами всички, които работеха там, най-напред бяха дружинни ръководители, после станаха заведващи отдели, както бяхме и техник аз. Имаше за трудова дейност, бригадите бяха към нас, карахме ги да берат малини и се разкаже една много интересна история с тези малини. Моят баща беше болен от инфаркт. И в болницата идва тогавашният кмет на Троян Пенко Даскалов. Пенко Даскалов беше така наричаха псуващият кмет, дори казваха псувалите кмета днеска не. Аз това ми е псувал, нямате да види. Той псуваше на всичко. Но той човек да види татко и донеси кутия шоколадови бомбони, а там бяха главният счетоводител финансист на Христо Младенов и Йордан Царов, също известен от хората в Троян. Тримата лежаха и той донесе. Следобед обаче аз съм легнал от дома, той там казва на малинките, да сме ги обрали, няма малинка, всичко е прибрано и са кефят с Младенов, че с Христо Младенов, че са събрани всичките малинки. Следобед съм легнал да спа, идвах Съпка Владова, един от най-старите дружинни ръководителки. Тя беше и Съпка Цанова, тя също работи в пионерския дом. Бонка Райкова, после стана Бонка Троянска, защото сложени беше Пичи. Тя беше първият пионерски дом, който може да потвърди това. Тя ги помня от самото начало. Идва и вика, отива и кметът навика за малините. Вика, малините са обрани, за какво навика кметът? Отивам и влизам при секретарката. Тя казва, малините на предала горе на Цветански на Верът не са брани изобщо. Обаче каква е работата? Троян и Троянската община свършва на Патъчко. Умине към Априлци. Априлци не ги брали, Троян не ги брали. Троян не ги брали, те са на Априлци. Видял някакъв комунно падишак от комунистите, видял необраните малики и дошъл да сдъвкал наш Пенко. И наш Пенко навлиза. Влизаме вътре, влизам аз, ама другите почнали гробна тишина. Ама секретарката ми каза за какво става. И аз вече знам каква е работа. В този момент радиоточката казва, бюлетинът на Дунава, точно мъжът нам, не знам какво ти казва, Пенко става и не псовня, ама тлъста. Тя си обруки удари точката. Точката увисна на камелът и се да бреца. Пенко се мисли пък нека да отвори, защото точката се отра. Тя се отмъсни. И аз сега този номер знам, че го е правил, когато се праща на работа си, да работа да вземе ме в София. Той беше директор на Мастоя беше и хубава фабрика от Теопро. Тя беше най-хубавата фабрика, защото плащаше значително повече от Теопро и хората са местни. И сега какво става? Пенко ще при точката, ама също нещо беше направил с точката и в Мастоя. Аз сега на смях яко и само рекох, айде да берем малините, защото комшията не избия. Аз я пусна рейсовите, пък Пенко да пък викам, вие върнете се гледат децата. И
Тръгнахме да правим организация, отидох на автогарата, вземахме по 10 автобуса тогава на ден да возят деца за малини. И сметнете 10 автобуса притъпкани, пък да са 50 са 500 деца. Малко ли са? Така. И аз поръчах автобусите, на другия ден платихме 10, дойдоха 9. Те ясно, че нас спрят с един автобус, как да е. Натоварихме децата, изтърсихме ги по малините там горе и почна едно бране на малини. Аз казвам, малина от пътят да се не види. Ако не можете да ги оберете, рита и да оставите да ги съберете. Ма те много хубави малини и много малини. И всичко стана. Стана така, че набрахме много малини, автобусите дойдоха, обаче дойдоха 6 автобуса. 10, 9 на 6. Пускай на Радославия, защото трябва да тръгаме, че трябва да се би работят. Тези автобуси са същи, които събират работници по селата и карат тук за фабриките. Пускай, че ще закъснят, не можем да ги вземем. Ме викам децата, ще ги натоварим. Натъпяхме ги, ряпата и да тия деца разни, като бегат от държавите и събрат по автобусите. Натъпяхме и като събираме, добре, че са само 10 години, да ги докарат тук и се образи всичко. А тези малини, какво ставаше с тях? Какво стана после? Аз останах и давам малини. Да. Много хубаво, ама едните малини са долу на петъчкото долния край, другите са чак горе на радица разделя пътят за Демнево и за Априлци. И аз тук горе, тук долу, по едно време видях, че в долните малини съм пъкна в пилянка. И съм пъкна между стагите. Змиите много обичат малини, те се хранят със сладки работи. Видях само опашката, видях отгоре ромчетата, ясно, пилянка беше. Те и викам, няма се да тук ще вървя горе. А нагоре, а надолу, а нагоре млъкна са. Млъкна се, татко болен в болницата и няма кой да гледа. В същото време няма кой да прибере малините. Стоях, като загърмя, като затрещя, като се извидна голяма хала. Ама буря ви казвам. Си да се чудя, добре, че ми един приятел, Лалю Цотев от София, беше офицер с едно запорожчи. Махнах му през, правим докара, като да гледам тачи в болницата. На зделента отивам тук и сядам баш пред вратата на Пенко и съм седнал те. Викам, абе, комшо, ние обравяме малините, стоим да ги прибереш. Ама никой не ги прибира, да му мамата, айде, ей, пак същата работа. Аз си заминах. Се стои каза, че там нагоре по патъшкото много ракия били направили от малини, ама те не можах да опитам. Много интересни случки. Беше всичко за тези малини. Те са от тогава казах, повече аз малини няма бира, 7 години ги брах. И не отидох, 77 години. Радослав Стойчев е една от живите, не една, най-голямата история и легенда на Пионерския дом. А Иванка Ганкова е, може би, една от най-дългогодишните директорки на Пионерския дом, който след това минава в Център за работа с деца и в общински детски комплекс. А ти кога започна, колко години общо си била в Пионерския дом, общински детски комплекс, Център за работа с деца? Работила съм 17 години, до 2001 и 2001. Ти като директор, какви извънкласни форми и други дейности имаше в Пионерския дом и в другите преобразования? Имаше разнообразни дейности. Основно беше школата на Радослав Стойчев по радиоелектроника. Той работеше с деца от първи, втори клас до 12. Имаше много успехи, участваше в различни национални и регионални състезания. В изложби по ТНТМ, там беше неговата сила. В националните изложения обикновено бяха в Пловдив. Той винаги се завръщаше с награди и призови места. Имаше спортни дейности. По-късно, след като Пионерския дом се преобразувал като Център за работа с деца, прехвърлиха и ски школата с ръководители Пенчо Димитров и Атанас Саневски. Стотици деца идваха и участваха в тези състезания. Зимата ги водеха също в различни състезания. Организирахме и спортни мероприятия, различни състезания по шахмат, волейбол, баскетбол, тенисна маса. В Троян беше организирано едно републиканско състезание по баскетбол, което състезание спечели отборът на СОУ Климент Охридски, 9-12 клас, спечели първо място. Републикански шампион за цяла България? Защо ме републикански? Да, това означава, че е за цяла България.
Имаше танцови състави, певчески групи, по такачество, по дърворезба, кръжоци, по готварство, икебана, най-разнообразни дейности имаше. Някой от вас двамата спомня ли си кога Пионерския дом се преобразува в център за работа с деца? След 10 ноември, ама точно кога дата и точно кога става, не знаем. Точно не мога да ти кажа, така са в документации някъде. Се има някъде архиви в Пионерство. Не са при мен, не знам къде са, не знам къде е печата на Пионерство. Нямам представа изобщо какво става с всичко това, което беше там. Мисля, че правиха и печат за център за общински детски комплекс, за какво ли няма. Къде са архиви, защото нямам представа къде. Нещо пазени са някъде или не. А след център за работа с деца става пък и общински детски комплекс. Да. А сега в момента е център за подкрепа и личното развитие. Горе-долу е също. Пак имат извънкласни форми. В момента не съм ходил там и не наблюдавам какво. Аз съм вече на 77 години. Но последно аз работих до 2019 година, като спрях да работя 2012. Тогава ме потърси Мария Радевски, той беше на Калинева, вика, аз съм твой ученик, що не искаш пари, аз ще плащам, почвай. И се разбраха тук с общината, той беше в общинския център и дадоха помещението, работя в 39. Сега там се намират тия ПП дебели. В това помещение работих до 2019 година, също имахме големи успехи. 2019 година направих голям удар на централно нас, на Кранево. Тогава ни награди Двореца на децата с безплатен лагер за 20 деца, които бяхме там. Това е последната година, това е 50 години школа радиоелектроника тогава. 69-2019. И превенците тогава, които бяха, там направихме едно много интересно. 40, по-точно 20 ученика правят 20 различни схеми, едно направено, едно друго и всяко дете го прави. Показахме на цяла България, беше много интересно на Кранево, но това беше 2019 година, след това взе пандемията. Вече аз прега се занимавам, в момента се занимава Антон Димитров, мой бивш кръжочник, който е шеф на фирмата Лес Груп. Той се занимава с дървообработване, но е инженер, завърши и Габрово и в момента следва нещо докторатура, нещо нагоре за по-голяма степен, не им знам точно степен, но е радио шеф. Антон Димитров с Иванка го подехме и дойде при нас от ученик от детска педагогическа стая, защото тогава се запъна Иван Колев. Беше шеф на... Радослав работи с обрани ученици, да винаги вземе един от моите взехме, той се оказа невероятно умно момче. И стана радиоинженер, сега време той сега бъде. Моята школа е добър и тая година са добри. И всичко върви както беше, само че вече аз съм стар и не мога. Не бях знам и мога, сега съм знам, не мога. И карам и нея тук една инвалидна количка и толкова. През призмата на времето и на историята, какъв е твоя поглед за школата по радиоелектрони? Какво беше тя за нашия град? Това нещо подготвяше ученици на ниво повече от технико, почти на много високо ниво, на технико, със сигурност. И то на технико образцовка, като имаше в София, като Александър Попов, като Киров, на такова ниво ги дава. Ние се бягахме с тях. Дали ще ви кажа случка. На Пловни сме на изложба, и аз съм те седнал малко в сянка, пристига директорката на... Тя беше прито и разказ на Тина Маркова, тя беше Тина Гечева. Тина Маркова, директорка на... Вика, Радослав дойде от прям. Не, пак съм втора. Аз викам, Килче, не си. Защото аз викам, се представям с други неща. Няма всяка година да съм състезател. Те, че ти си първа на състезанието, няма пътя. Тя се смеи. Това беше история между мен и Кина Гечева или Кина... Тя е Маркова, Кина Стоянова Маркова, на Горнавска техника. Тоест абсолютни първенци за цяла България винаги. И ние пускаме, обаче сменяхме местата, защото ние да сме се на състезание, някакъв експонат, нещо направим, нещо покажем, дето другите не са го видяли и се чудят. А ние работихме само с чубени материали. Защото като ти дадат конструкторите ги дават за 3 години, пък те не може да държат и 3 месеца. Викам, не ги искаме, дайте ги на други материали колко искате. Фърнах телевизори у вас има сигурно. Интересно е, че ти им чертаеш едни схеми на дъската. Си правя аз. Никой не ми дава схема. Никъде готова схема, нито от конструктор, нито от нищо аз не измислям. Но аз се занимавам от 5 годишна. Те, че за 70 и кусор години, защото не съм спрял да чопля, за 70 години много работи мога да ви измисля. И да се върнем пак на Пионерския дом и на Общинския детски комплекс. Кои бяха директорите, които си спомнеш от началото до... Попова беше директор. Тя се отличи с много неща.
Следващия най-добър директор е Ванка Марковска. И тя много години. Тя даде много за този пионерски дом. Вачо Хаджийски беше добър директор, колкото си спомням. Имаше хора, които ако ги нямаше, ще да е по-добре. Не искам да казвам имената, защото няма смисъл да дразне хората. Но ако нямаше директор, беше по-добре. Имаше и такива, които не знаеха, че са директори. Ходя един път на седмица на детската книга и Ваня Давидова направи седмица. Много съм доволен от нея, от читалището. Дойдоха документите седмица на детската книга, директорът няма, не се знае къде. И правим седмицата, то национално откриване беше тук, не знам какво седмица на детската книга в Троян. Стана много хубаво. Ваня го направи, аз тичах какво кажи, си мълча, защото не разбирам от тези неща. Добре, ама минават 2 седмици. Радославе, да знаеш, ние ще сме домакия си. Викам, тя мина. Как мина, аз да не зная? Викам, тя мина и тя беше много хубава. И да съм той чак. Директори имаше, които изобщо си взимах само заплатки, без да не искам да казвам имена. А с Иванка Ганкова как се работеше? Иванка Ганкова нямах никакви проблеми. Идеално беше, работиш с нея идеално. Но няма директори да съм работил по-добре с него, защото тя си върши работа. Единственият директор, който по моето време работи. Да говоря на период 69-та, 2019. И нещо, което е неприятно за Пионерския дом, за Общинския детски комплекс. Случи се нещо много неприятно през 2001 година. Беше внесено предложение в Общинския съвет за закриване на това прекрасно за децата и техните интереси първо в Троян извънкласно учебно заведение. Какво си спомняш по въпроса? Беше внесено предложение от заместник кмета тогавашния Розалина Русинова за закриване на Общинския детски комплекс и съответно Общинския съвет одобри това предложение и заведението беше закрито. И цялата история приключи за тогава. След това, той може би Радослав ще каже, защото той после остана там, в Шошковата къща беше преобразена като център за работа, не знам точното наименование, което беше на пряко подчинение на общината. Той ще каже. И накрая, какво мислиш ти, какво беше за теб и за Троян, Пионерския дом, център за работа с деца, Общинския детски комплекс? Това беше едно прекрасно заведение за извънкласна и извънучилищна дейност, което обхващаше много деца. Деца не само от града, но и от общината. Имаше деца, които идваха с обществения транспорт или родителите им ги караха с коли, за да дойдат и да участват във формите на съответното учебно заведение. За теб какво беше Пионерския дом и за града? Сега аз мога да говоря за моята работа. Това бяха политически глупави решения, за които нищо друго не мога да ви кажа. Гълботията управлява и сега България. Това е диктатура на лъпения пролетариат от 1944. Тия всички деца в София са лъпени. Той не може да работи друго, освен да е политик. Каква работа има, така че му помести и този от тук до там. Да се върнем към Пионерския дом? Да се върнем на Пионерския дом. Сега, какво да ви кажа? Никой не може да закача, всеки не вика работи, ама оставиха 19 месеца без заплата. Не не загубя заплатата, взех, че осъдих общината. Няма човек, да е съдил общината, да не е можал да осъди. Значи, който е завел дело с общината, винаги го възпочитава. Аз спарах Венко Ангелов. И той ми се разсърди, че не му позволих да ми изкара всички пари. Загубих някъде около 1000 лева, ме платиха. Ами не знам какво са правили, ние ме признаха за трудов стаж в това време. Нещо не е внесено къде трябва, не ще се разправям повече. Седно, аз имам над 50 години трудов стаж, не ми трябва стаж, имам достатъчно. Аз работих до 2019 година и какво да кажа, до 2009 бях щатен, до 2012 водех школа там към тях, след това спрях. Набарама Мария Раевски. Мария Раевски беше шеф на Калиньова, но той беше из Общинския съвет. Казва, отиваш да работиш, ейди помещение, Донка Михайлов даде това помещение, в Молва, дето е на Ботев 39, сега там е ППДБ, какво не знае. Аз работих там от 2012 до 2019, а ми плащаше Мария Раевски. Общината не ми даваше пари. Мария вика, лайка, за какво ни трябва пари, събляме. И всяко лято ходихме на състезание и бяхме пак първи. 2019 се появи COVID, 2020 аз се разболях, вече остарях. И какво да кажа, аз сега не мога да вървя, не мога да измина 200 метра. А ти също осъди общината за съкращаването ти от Общински детски комплекс, така ли е? Осъдих и ми бяха изплатени част от неплатените заплати за определен период от време.
Забравихме да споменем имената на дружинни ръководителки, които са били значими, които са правили много за тази дейност. Една от тях не успя днеска да дойде. Може да се... за една друга, за Бонка Райкова. Да. Бонка Райкова е Бонка Туранска. Тя беше момиченце в пионерския дом. Беше младичка тогава и се казваше Бонка Райкова. После стана Бонка Туранска. Не знам, че се еди Бонка. Но тъй беше, като са ожени. Така, Бонка е от Батюшкото, ходили сме от тях. Тя беше и дружинен ръководител на това училище Иван Хаджийски, но тя се работи тук. Тя почина не отдавна. Други, кои помня? Съпка Лодова беше, или Съпка Цанова беше като момиче. Иляна Илиева. Иляна Илиева, тя не се жена му, Иляна Илиева. Тя беше и най-дългата дружина ръководителка. Най-интересното беше, че тя, когато аз си купи лекото, тя тогава стана дружина. 73-та година на 15 септември. 2 дена по-късно си купих кола и карах по Ловежда. Ходим на съвещание. Най-добрият и най-организираният дружинен ръководител за мен е тя. Иляна Илиева и най-много работи това нещо. Обаче имаше една друга работа. Пионерската организация беше с 30 лева по-малко заплати от другите. Когато аз постъпих в пионерския дом, имаше един много добър учител, казваше се Данио Букерджиев. Данио напусна, защото заплата е 70 лева там и 100 лева в Иван Хаджийски. Но Данио беше невероятен учител, което е верно. Данио знаеше физика много добре, аз ползвах кабинета му. Даже задното хранилище на кабинета го правихме двамата. Тогава правихме кабинета по физика, който настоящата го бутна и го унищожи. Кабинетът имаше толкова много апаратура вътре, толкова неща. И дойдох тук и отидох да се скарах с тогавашната ми. Тя пък добре ще беше заключила врата, защото не четех на моят съвет. И това беше Боля Димова, заместник кмет е тая. И какво търсеше там, не знам, ама песен, казах, дойдох тук. Защото не знам какво ще го направя. Баща ти направи, викам едно време, и гимназията на Банка, Наука Михайлова, Дъщянко, строи гимназията, новата гимназия, освен това. Майка пък създаде детски градини. Янка Топова беше първата детска градина в Трояни и детски градини, още от моето време. Така че много добре познавам, а другата баща и направи затворът и той. И полицията. Беше полицай, се дари. А ти да си спомнеш за някои от дружинните ръководителки? Тонка Столарска. С Тонка, с Илияна как работихте? Много добре работихте. Цветана Качерилска. Много бяха. То във всяко голямо селско училище имаше дружинен ръководител, а в града дружинните ръководители бяха щатни. Ще се разкажа нещо друго. Ще посрещаме Тодор Живков в киното. Тогава Тодор откри 10 обекта за 70 годишна Троянска партийна организация. Ама децата, които ще го приветстват, сме натъпкали в двете каси. От двете страни на киното имаше 2 каси. То едното беше каса, другото не знам, децата там. В едната каса стои Стефка Рабанова, в другата каса стои аз с децата и ги вадим. Но сме ги облекли всичко, направили сме репетиция как се приветстваме Тодор Живков. Тодор закъсня. Пристига Тодор, влизаме му се пикаете, му се плачи. И сега търси се да се отключи. Няма кой да отключи туалетите. И ние гледаме съя. Тича се от тук, тича се оттам, накрая се отварят туалетите на киното. Ама винаги го нещо се открива отзад съм идея. И вътре кофи, вар, дъски, не мога влезеш. Тодор пикам дъските. И ще отпред. А детето, което ще го приветства, беше Тодоричка Готовска. Най-голото дете в града, аз го избрали за представител. Тодоричка беше на Мария Иконописова, имаше една голяма учителка, много добра в Торян, в гимназията, дъщеря. И сега, той обаче кабелите на телевизията да прикарали разни камери вътре дават и те няма как да стигне до Тодор Живков. И сега, Ненчо Станев беше първият секретар, поднесоха букет на Ненчо Станев, нашето дете обикаля от само татък, другите получава букет, то Тодор не може. И Тодоричка накрая му подава букетът през масата. Обаче той се научил да прави тяра, тя дотигна му го цвона. Това стана супер ефектно. Но обаче на другия ден навикат, тук ми се карат в партията, що ние сме предвидели 10 кабелите. Викам, вие ми се карат, че това нямаше дия пикай, викам. Той викам, му го реков да ми чекам си тогава. Тя беше и тъс още. Тъспа беше къве. Уших се така. И вървим към финал. Накрая двамата да кажете буквално по 2 думи за финал, нещо, което не ви попитах. Първо Иванка. Нищо не се сеща. Много интересни, хубави, интересни случки има. Ще да седна ги напише.
Това е доста забавно и с децата, които сме правили. Много неща имам. Какво да ви кажа? Радвам се, че ме поканихте. Благодаря ви. Аз вече съм стар човек. Говорям, вие с инвалидна количка. Радвам се, че съм седнал, защото там няма стоите. Много интересни неща разказахте. Радослав Стойчев и Иванка Ганкова ни разказаха за историята на Пионерския дом. Нещо, което ще остане за бъдните поколения.